Ето го стои. Аз не знам за какво снимате мен, тето. Добре, чай са. Трябва да се обърнеш първо. Я се обърна. гръб, защото си психолог, разбираш? Ама трябва да кажеш, трябва да отидеш на почивка. Къде бе? Ще се обърнеш, като ти зададе въпрос какво да правя, и ще се обърнеш, аз ходя на почивка. Готов ли си? Аз да ходя на почивка. Не ти бе, зайка! Извинете. Чувствам се много тъжен, защото моя водещ го няма. Знаете ли какво трябва да направя? Трябва да ходиш на почивка. Извинете. Аз забравих да ви попитам, сигурен ли сте за почивката? Абсолютно сигурен. Да, благодаря. Много ви благодаря. И за предпочитане Сингапур. Сингапур? Сингапур. Някъде в Азия да отида? Да. Аха. И да са изкъпите. Да се. Сега каква ще бъде репликата? Няма реплика. Какво държите в ръката си? Ликовита вода. Добре, благодаря. И то сексуално. Трябва да се намаше винците. Ликува. Може ли една бутилка? Срещу 12 лева. Добре. Ще предам на колеги. Довиждане. Довиждане. Meanwhile, Starost debi, milaj mamo, kato senčan. Starost debi, milaj mamo, kato senčan. Стигам. Здравейте, намирам се пред Temple of Heaven. Тук има доста малко хора. Ето я, може да го гледате. Здрасти, Анди. Така. Само българи тук. Велизар, нали? Ще е хубаво, ако се опиташ да говориш като Велизар, ще е много хубаво. Добре, нямам очила. Той беше с очила, нали? Да, с очила е. И имаше и малко коса. Имаше и малко коса. За момента... Бог да го прости. Здравейте, аз съм Митко Мускитаря. Здравейте! Вие сте с третото, петото, шестото и седмото издание на Кукла БГ. как се казваш? Кукла БГ. Това е Кукла БГ? Предаването.
Здравейте! Включваме се на живо от Китай. Ето, може да видите, вече се отвори нов магазин, в който се продава нашия мърч. Ето, може да видите зад мене. Страхотно, нали? White Rabbit. Ето го, The Temple of Heaven. Yes, yes I can, yes. Това е много специално свещено място в Китай. Просто е невероятно. Зарко, колко беше тук Зарко. Виж каква архитектура, какви къщички, какво нещо. Музей. То това било тоалетна. Добре. Здравей, Зайо, как си? Моят най-добър приятел. I love Beijing. 好靚嘅下晝，好靚嘅香港，不過好唔靚咁塞緊車咧。送首歌俾你啊 ，P Diddy。This right here, tell me what goes out to everyone that has lost someone that they truly love. Check it out. Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block for dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime. The night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. Зарко! Зайо! Зарко! Зайо! Зарко! Зайо! Зарко! Зайо! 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 Опа! Зарко! Зарко, няма да повярваш! Някакво в Китай! Интересен ми става! Някакво си! ти как беше в Америка? Значи аз като отидох в Америка, там имаше едни казината. Очите ти, гълъбо, очите ти, малки вселени са очите ти. Очите ми, гълъбо, очите ми, тъмни са стори са очите ми. Парам-пам-пам-пам! Здравейте, аз съм вашия любим водещ Зарко Велизарко, а вие сте със 7-то, 8-то, максимум 10-то предаване Кукла БГ. Тук до мен е моят любим кореспондент Зайко Байко! Вау! Здравейте! Аз съм Зайко Байко и искаме да се извиним за забавянето. Голямо пътуване падна. Зарко? Да, и аз също се извинявам за забавянето, но трябваше да репетираме. We are back, baby. We are fucking back. We're back. Classic. We are back. We are back.